Здравейте! Вие сте с 10-то издание на Светът на конете. Единственото предаване за конен спорт в българския телевизионен ефир. В предаването ще ви покажем държавните шампиони в категориите деца, юноши и аматьори. Ще ви заведем на гости в конната база на един от най-успешните ни ездачи – Ивелин Вълев. Какъв е пътят, който извървява един кон, за да участва в големи състезания, разказва Ивайло Бонев. Това е Светът на конете по БНТ HD. Дамски триумф на държавното първенство по конен спорт в дисциплината прескачане на препятствия. В рамките на 3 дни деца, юноши и аматьори си успорваха призовите места на конна база Тракиец в Житница. 17-годишната Никол Хенеси от клуб Марек спечели титлата при юношите. Възпитаничката на Светлин Иванов, в тандем с кон Владимир Кличко, завърши с най-малко наказателни точки в крайното класиране. Сияна Базотева с кон Хермион от клуб Хан Крум Бургас остана втора. Третото място зае представителят на клуб Свети Георги Любомир Иванов с Дибалия. Никол Хенеси живее в България от много малка. Майка е холандка, а баща е ирландец. Избират да живеят в България, където Никол започва да се занимава с конен спорт. Надява се скоро да получи българско гражданство, за да може да представя страната ни на Балканиадата по прескачане в началото на септември. Аз съм полухоландка, полуирландка. На 17 години съм. Занимавам се вече от 11 години с конен спорт. От 4 години по-сериозно, откакто тренирам при Светлин Иванов. И това е моя кон Владимир Кличко, който купих преди 2 години. Тогава беше много малко язден кон и откакто го имам, заедно с треньора ми го развиваме до това ниво. И всичко, което сме постигнали, го е постигал само с мен. Дойдох тук с мисълта да стана първа, както трябва, разбира се. И бяхме доста подготвени, вече от 2 години го язда този кон и точно за тази цел, да мога да се състезавам на високо ниво. И вярвах, че има голям шанс, да. И съм се научила, че трябва много да се работи за това, което искаш и не може просто да чакаш да падне от небето. И също така любов с животните, това, че може да имаш връзка и че конете не са безразлични от хората и всеки кон си има връзка с ездача и е важно да се работи върху това също, за да постигаш резултати. Имам доста мечти, но със сигурност най-голямата бих казала е да се състезавам, да се занимавам с конен спорт цял живот и ако може да съм състезател на топ ниво, това за мен е най-важното и ми е първата цел в живота, най-важната. За това, което най-много се старая всъщност. В надпреварата при децата държавен шампион стана Ивана Ангелова от клуб Престиж. Заедно с кон Екселант Вю, 12-годишната Ивана допусна само една грешка. Второто място взе Милко Кочев с кон Карино от клуб Тракиец. Трети останаха Таня Мари Димитрова от клуб Вършец 2014 с кон Литъл Куатро. Зад този медал и тази купа стоят много неща. Не е само медал и купа, не е само злато. Просто стоят много тренировки, много труд, много усилия, много постоянство. Разбира се и любовта към конете. Те са много добри животни. Екселент. Те са уникални животни. Ако ти ги разбереш, и те ще те разберат. И това е една голяма любов. Екселент е на 10 годинки и е най-сладкото конче на света. Тя е най-добричката. Тя прави всичко възможно аз да съм най-добрата и аз правя всичко възможно тя да се изяви добре. И ние с нея сме се сработили много добре, много се обичаме и това също ни доведе до първото място. Защото без тази любов нямаше да е реално. Баща ми, Страхил Ангелов, без него може би нямаше да се занимаваме с това толкова усърдно. Даже въобще. Екселент. Той ми предаде тази любов. И аз съм много благодарна за това. Сега искам да отида на европейското първенство в Соморин.
Там искам заедно с Екселент да стигнем до финала, който за нас е голям успех като цяло, защото там са най-добрите деца и само 20% от децата отиват на финала. А това за мен ще е страхотно, ако отида там и се представя толкова добре. В категорията аматьори, без нито една грешка, титлата на държавното първенство заслужи Сара Сокирански от Варна с кон My Lady. Милена Азманова с Каритато стана втора. Трето и четвърто място взеха близначките Алара и Алейна Чолък от клуб Конкур, град Ихтиман. Ивелин Вълев е един от най-добрите български ездачи и треньори. Редовен участник на големи състезания по прескачане на препятствия у нас и в Европа. Балкански шампион. Откриваме Ивелин Вълев недалеч от София, където през последните месеци заедно с съпругата си Гергана, освен за конете, се грижат и за своя нов дом – конна база Екуита. Занимавам се с конен спорт от близо 40 години. На тази база съм от година и половина. Базата се занимаваме главно с обучение на ездачи, подготовка на коне. Също така предлагаме пансион. Имаме закрит манеж за през зимните месеци. Както виждате, изградихме и външен манеж, който е с отговаря на всички изисквания за днешните плацове. Сега съм удовлетворен от себе си. Мога да се развивам в спорта, както и моите ученици, така както аз преценям и по моите виждания за развитието в спорта. Така сме създали условията, че нашия клуб да е като едно голямо семейство. Помагаме си както тук на тренировки, така и вече станахме толкова близки, че и в другите си начинания си помагаме. Имаме от всякакви професии, лекари, адвокати, бизнесмени, търговци. Имаме и хора с по-малки възможности, които са си работници, компютърни специалисти, програмисти, които търсят малко развлечение извън офиса. Идват чужденци, имаме някои, които са занимавали в своите страни с конен спорт. Имаме ученици от Франция, от Гърция, от Германия, Полша. Занимаваме се както с силно професионален спорт. Имаме ездачи, които имат медали от балкански първенства и чувствам се много добре. В свои води съм си тук. Освен състезател и треньор на професионалисти, Ивелин Вълев работи и с аматьори. Запален любител на конете е и Камен Стойчев, който по професия е лекар. Откриваме го в конната база на Ивелин Вълев. Практикува езда от 26 години. Запалва по конния спорт и дъщеря си София. И двамата не могат да си представят живота без ездата. Беше един купон, бях трети курс медицина. Напихме се, защото изпита беше тежък и решихме да яздиме. Някаква пиянска идея, която аз отидах да реализирам, другите се отказаха, защото бяха по-трезвени, вероятно. И когато отидах на този много махмурлийски ден, по някаква причина аз директно се пристрастих към ездата. Не можах повече да спра. Това беше просто първата езда от 26 години езда. Яздя всеки ден, без понеделник. Един случайен семинар, в който Ивелин Вълев, тогава яздах на националната конна база Хан Аспарух, ни проведе упражнения, ни показа, които той беше научил и събрал през годините, 7-8 и повече години, където той беше яздил в Германия, Швейцария. Показа нещо ново, нещо, което много ме запали и след което аз просто вървях подира му, докато не ме взе за свой ученик. Не го оставих на мирата и да се каже. Може би беше нашата втора, трета езда и аз много ми беше трудно. Той искаше от мен неща, които никога не бях правил. И аз му казах, че много ми е трудно. И той ми каза, ти ако мислиш, че на мен всяка езда не ми е трудна, много ми е трудна, каза. И всяка езда научавам нещо ново. И когато в живота си съм решил, че вече всичко знам, съм имал големия проблем, че съм се приземявал и коня е едно животно същество, което е много добро в това да приземи своя ездач. Реши ли, че е научил всичко, той го приземява и буквално и в преносен смисъл на думата, право на земята. И едно негово огледало на това какво представлява той вътре в същността си. Това е, може би,
огледалото наречено кон. То всеки ден ми показва моето отражение, какъв съм аз, не лице, коса и тяло вътре. Ние сме екип. Коня е мой приятел, на който аз се доверявам и се старая той да има причина да се довери на мен. И този процес на взаимно доверяване се развива във всяка една тренировка. То в едно приятелство и в една любов между хората, единственото, което е най-важно, това е доверието. Ивайло Бонев е от ездачите, които сами подготвят конете си за големи паркури. Той е откривател на коне за големия спорт. Разговаряме с Ивайло Бонев в неговата конна база в Змейово. Аз никога не съм язел готов кон. Всички коне, с които аз съм имал успехи, съм ги закупувал много млади и съм ги изграждал няколко години. Конете са сравними с футболистите. Примерно, ако си представят хората, един млад футболист се взима в отбор, нали, и се инвестира в развитието му и в последствие те допринасят много за клуба или биват продадени, но сега се старая да определя от ранна възраст коня дали кариерата му ще е добра като кон за аматьор или кон за юноши, или може да има потенциал за гран-при, и вече се старая да намеря най-правилния клиент или най-правилния ездач за коня. Моята работа де факто е да мога да преценя много рано какви са им качествата, да определя посока, в която те трябва да се развият, най-добрия план, най-добрата програма, защото един кон отнема 3-4 години да се произведе от млад кон до кон за гран-при. Първата година е повече опознателна за тях, те просто да свикнат с различните рутини. Втората година малко по-високо скачат, вече можеш да определиш до какво ниво, до таланта им, почва да се преценява таланта им, възможностите им. И вече третата, четвъртата година, ако всичко върви по план, конете почва да се пробват първо в по-малки гран-прита, по-високи, и се определя кариерата им. Някои коне са много бързи и те могат да се използват за бързи паркури. Някои коне имат големи възможности, могат да скачат много високи паркури. Най-трудното при конете е да определиш характера им, дали и в това вече влиза опита. Както при децата, те не могат да работят много, но все пак трябва да почнат началото на свобода, се учат да скачат, постепенно се привикват към амуниция, към ездач и вече като 4-5 годишни трябва да почнат да ходят и на състезания, да се въведат в това, да се научат да се товарят на транспорт, камионите, които са специализирани за тях. Трябва да са много спокойни като пътуват, защото ако имаш кон, който не може да пътува спокойно, е много трудно да има добра кариера после в спорта, защото ако си представите добрите конете, всяка седмица са в различна държава, в различен град, те пътуват постоянно и затова е много важно те още от малки да свикнат да пътуват, да го приемат добре. Аз съм имал коне, които примерно като почна да тваря за състезание, ако не ги взимам с мен, те почват да блъскат и да се ядосват. И това е, има си коне, които те са родени за това и в историята има такива случаи. Примерно коне като Милтън на времето, има такива коне, които са спечелили страшно много и това не може да се направи на сила. Те също се научават да обичат спорта и да просто тези коне, които използваме ние, те са селекционирани за това и голяма част от тях наистина обичат работата си и това, което правят. В първите дни на септември страната ни ще приеме Балканския шампионат по прескачане на препятствия за мъже и жени. Домакин на състезанието е конна база Тракиец в Житница. Ще
Ще бъдем отново заедно на 9 септември, за да ви покажем шампионите. Желаем ви незабравимо лято!